празничната вечер, организирана от ръководството на община Червен бряг. Да потънем във вълшебството на коледните празници, да открием нещо ново, да си спомним за направено добро и, разбира се, да се повеселим. А ние вече започнахме вашите аплодисменти за духова музика Славяново, които ни очароваха с присъствието си на сцената и направиха празника по-вълнуващ. Благодарности и за техния ръководител Володя Дешков. Надяваме се, че ще ви е приятно всички заедно тази вечер да поставим началото на тържествата, посветени на едни от най-обичаните и тачени празници в цял свят – Рождество Христово и Нова година, и да споделим вълнението си от очакването на грейването на светлините на коледната елха. Първият поздрав за всички вас по случай предстоящите коледни и новогодишни празници е от малката, но много талантлива Вивиан Данаилова. Вивиан, заповядай! Тя е изпълнител от фолклорна формация Делянка с музикален педагог госпожа Надка Томова и е ученичка от първи А клас при основно училище Христос Мирински, град Червен бряг. И ще ни изпее песента «Долетея Коледо». Звезда
и огряла раждането на Божия Син, се родила и надеждата за човечеството. Тази надежда се превръща в празник, който чества целият християнски свят. Може би и ние ще успеем да зърнем своята пътеводна звезда, която да ни дари с повече доброта и обич и да осветява пътя ни напред. Коледа е не просто един от християнските празници. Тя е празник на надеждата, на любовта между хората. Тя е символ на добротата. Днес всички сме в очакване на Рождество Христово. Някой заради вяра, други заради празника, трети заради топлината на пълната къща. Нека магията на святата коледна вечер влезе в дома ви и донесе здраве, мир и благодат. А сега е време да посрещнем и един наш много скъп и обичен гост. Кой е той, деца? Дядо Коледа! Ще го извикаме ли? Я облак сняг, кончиш чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж луна и звя, пътят за блестя, нашата шейна лети и звънче звъни. Сън, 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 ставайте от сън. Добре дошъл, дядо Коледа! Благодаря. Всички тук те очакваме с голямо нетърпение, особено децата. Заповядай и ни кажи какво си ни подготвил. Много подаръци за всички. Първо, добър вечер на всички и най-вече на децата. Пожелавам на всички весели празници, щастлива новата 2018 година. Бъдете здрави, защото който има здраве, има всичко. Щастливи! Дядо Коледа, надяваме се, че ти си изморен от дългия път. Затова ще те поканя да поседнеш на стола. Уважаеми съграждани, скъпи деца! Отново е месец декември, отново предстоят най-хубавите и радостни празници, свързани с много положителни емоции, с това, че семействата се събират и, разбира се, си разменят подаръци. Както често казвам, празника се получава тогава, когато всички ние искаме да го празнуваме подобаващо. Затова ви пожелавам много радост, хубави семейни и общи празници и нека новата година да донесе на всеки от вас това, което не е успял да направи през настоящето. Хубави и светли празници на всички! Най-добре. Кажете, дружина, да бъде. Колкото ли ста в гората, толкова спещи в селата.
кажете дружина да бъде. Да бъде. Чака по-напред, бе. Кажете дружина да бъде. Лучко, ело. Колко билки на земята, толкова здраве в този град. Кажете дружина да бъде. Сърцата ни изпълнени желания и в тях живеят хиляди мечти. Те сбъдват се на Коледа мечтана, едно си пожелай и ти. Те сбъдват се на Коледа мечтана, едно си пожелай и ти. Както на Вади. Твой микрофон. Не люда зима.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт!